Защо не ми показа Библията? Защото хората трябва да прочитат повече от една книга в живота си и да търсят истината. Всичко се променя, когато разбереш, че Библията е взела части от различни древни текстове, като изумрудените плочи, шумерски текстове, Свитъци от мъртво море, Египетската книга на мъртвите, Епоса Гилгамеш и така нататък. Библията е взела части от различни древни текстове. Нека не поставим човешки критерии, там където божествените вече са утвърдили нещо. Безсмислено си. Нищо няма да ни доведе това нещо. Сега да се опитваме на това въпросният митрополит Филарет, какво е казал. Стените, дето поставим ние човеците, те не стигат до Бога. Те са си нас между човеците, такива паравани, като в туалетната не си виждаме какво правим един друг. Това са такива. Нека не се опитваме и библейския текст да поставим. Древни текстове. Няма смисъл. Като изумрудените плочи, шумерски текстове, Свитъци от мъртво море, Египетската книга на мъртвите, Епоса Гилгамеш и така нататък. Библията е взела части от различни древни текстове. И на никой не са тайна тези всички въпросни митове, легенди, вавилонските особени, Гилгамеш и прочие. Безспорно, първоначалното човешко знание се простирало горе-долу на едно място по един и същи начин. Ако се върнем към темата за сенанското разсеяние на народите, той родът е бил човешки, е бил един. Всеки при разпъсването си, всеки си е помъкнал част от преданието по някакъв начин. Нормално е тези предания да се прилича. Тези представи са, пак повтарям, еднакви за различни човеки, защото те са тръгнали от едно място. И всеки е помъкнал нещо със себе си от това предание. Ако има повече фантазия, го е развил в някаква посока. Ако има по-малка фантазия, не го е развил. Ако има така качеството да послъгва, малко го е пораздул, вероятно. И така се раждат различните митове на различните народи от там нататък. Затова не е ненормално да имате един и същи происход като разказ, като факт, но по различен начин се разказваме. Всичко се променя, когато разбереш, че Библията е взела части от различни древни текстове. Значи, тук обаче перверзното е, че те казват, аха, те са го заимствали, ма няма, що тя някой да го взаимства. Те тръгват едновременно, нито един е крали от други, нито други от други. Сега виждали сте днеска, видяли сте една катастрофа, прибира с единият вкъщи разказва едно, другия разказва друго. Всеки си е видял като собата от гледна точка. Споделението виновен е жената, както нещо да говоря по телефона, другият виновен е ликвест. Прибират се вкъщи, зараждат два разказа за катастрофа на Шипченски проход. Двата са верни, според той, който разказва. Никой не лъже. Но са две различни гледни точки. Всеки със своите си, то, който разбира от коли ще знаеш, използва думата спирачен път, изтъркани гуми, мокра настилка. Докато другия, който разбира, ще каже, тя беше зацепа, нека и го хакна отзад. Така че, това е. Разумейте, язици, покаяйте се, яко знае.